Здравейте! Днес сме за щанда на ресторант Добро, Грил Добро. Тук сме в Берлин за първи път и очакваме да имаме много подобни пъти. Какво предлагаме на нашия щанд? За това ще си говорим. Абсолютно всичко е наша продукция. На 100% докарано от България, наше производство. Имаме наши транжори, хора, които го сглобяват специално за вас, за да опитате истинския български вкус. Предлагаме сериозен асортимент от салати, с които вие може да подправите своето меню и разбира се, няма как да минем без пиене и жива музика. Така че заповядайте, тук сме в Берлин, очаквайте ни още много пъти. Това е нашия щанд на Грил Добро, забавлявайте се!